Yeah, listen to that funky guitar. Come on, two words. И здравейте, приятели, аз съм Иван. Значи, днес ще поиграем малко Майнкрафт. Реших да направя нещо като, как да кажа, нещо като поредица на Майнкрафт, нали, не всеки обича Майнкрафт, особено на телефон. Обаче аз мисля, че е много хубава игра и, как да кажа, на Survival е винаги да се играе готино, нали, винаги се случват хубави неща, понякога умираш и така нататък. Значи ще направя така, ще почна да събирам дърва и най-различни неща, за да мога да оживея. Значи, просто, как да кажа, ще поиграем нещо много готино. Що не мога да скоча, бе? Да си направя с една кирка по някое време. Само че не мога да ето защо не мога да скоча. Ще си направя една кирка по-късничко, т.е. като събера дърва. Дори камена бих си направил. Може да чуете някаква музика на другата стая, нали? Брат ми в момента слуша музика. Между другото, за другите две момчета още нямат, т.е. не съм с тях, те не са при мен, т.е. не сме в момента в една къща или да кажем блок, нали, защото не живеем и тримата в блокове и както и да няма значение, не сме всички в една къща, но, нали, в първото видео, нали, казах, че ще има видеота, на които съм или аз сам, или те сами, или няма значение как. Просто трябва да събера сега дърва, да не говоря много. Окей. Значи имам дървета много. Ще направя сега набързо една кирка. Само че първо трябва да направя крафтинг тейбъл. Сега как се правеше крафтинг тейбъл? Така, една крафтинг тейбъл искам. Окей. Така да пуснем една крафтинг тейбъл. Сега искам кирка. Не мога ли да си направя кирка? Ето така, сега ще се направя една кирка и един меч и една лопатка, ари да имам. И да си взема крафтинг тейбъла, защото все пак струва нещо. Сега отивам да съберем малко храна, да убием малко животни, един меч имам тук, да го използвам. Не бе, ари бе, искам да те убия, бе. Малко трудно се играе на телефон. Ес, убих го. Сега да отидем да убием и другото прасе. А сяде. То сме даде две пържоли. Че бърза крава, ма. Та сме дали много повече. Тъй. Значи да отидем сега да намерим... Хайде да вземем още малко дърво. Защото си мачи свърши дървото. Искам си направя каменна кирка. Между другото трябва да намеря овци, за да мога да си направя бед, че да мога да проспа нощта, защото
ще ме убият зомбитата и т.е. чудовищата. Той има зомбита и най-различни крипари, мрипари и най-различни други чудовища. Първо да съберем малко дървета, че и малко камъни ще ни потребват. Да, ела тук, точно ти ми трябваше. Точно ти ми трябваше, ела, бе. Дайте ли ми нещо? Да, ето. Черна вълна ми даде. Сега къде да намеря каблстоун? Трябва ми каблстоун, за да мога да си направя каменна кирка. Там виждам нещо мига, да отидем да видим какво е. Що мигаш преди малко? Не знам. Абе ще видя какво е, защото мигаш преди малко. Ако не видяхте, върнете видеото назаде. Така. Значи няма да правя някакви големи видеота. Ами, как да кажа, 10-15 минути максимум. Тук е имало крипър. Има кобалестон. Сега ще си взема малко каблстоун. Чакай да ми остана кирката. Искам да я ползвам. Кажете какви игри искате да играя, нали, в момента. Нали, аз мога да играя компютърни игри, ако искате, нали. То може да се играе всичко. Просто кажете дали ви харесват. Нали, там долу има къде да коментирате, къде да лайкнете, къде се абонирате и всичко друго си има YouTube, нали. Сега да видим си направим една кирка. Окей, каменна кирка искам. Каменна кирка да си направим. Така, каменен меч искам да си направим. И аз мисля, че беше това. Имаме най-важните неща. Сега да отидем да съберем още малко дърво и да намерим място, къде да си направим къща. Така. Къде паднах, бе? Нищо намерих отде пак да изляза. А между другото, много важно ми трябва ми вълна. И то много вълна. Защото ако няма вълна, няма легло. Ако няма легло, има смърт. И така. Ако няма легло, има смърт. Айде ти. Чакай, с дървена кирка са такова по-добре дърво. Така. Взимах дървото. Между другото мога да играе с Остънва се. Сега ще дойдат на някакви крипари, паяци, зомбита. Що не намерих повече вълна? Но трябват ми 3 вълна, пък имам само едно. Айде да убим кокошката.
Такова ми даде нищо. Мисъл. Сигурен съм, че ще ме убият. Ето ги. Ами ще направим така. Ето, убиват ме. Помощ. Ще ме убият. И ме убиха. Ай се спомним пак. Ще ме убият. Ами, аз мисля да бъде това за цялото видео. Ако ви се струва скучно, защото на мен ми се струваше, че е малко скучно, можете да знам, да напишете в коментарите какво трябва друго да направя. Сега ме убиха тези зомбита в този пайк, и всичко каквото имах го нямам вече. Тъпотия. Имам дърво. Мога да посадя дърво. Значи ако живея в водата, мога да си посадя дърво. Хубаво. Ами, бих казал чао за сега. И това е специален мап съм направил. Специален мап съм направил. И в момента играя с него, който се казва дори Dem Games BG. Смисъл, на него ще правя Майнкрафт. Кажете ми само как трябва да се казва тая поредица, защото че от това започнатото ще стане нещо много по-добро. В смисъл, ще станем много добри и ще играем много яко. Ще кажа на приятеля ми той да си инсталира Майнкрафт и ще играем онлайн на един и същи мап. И ще бъде много по-готино. Много се обяснявам вече, става 3 минути, 4 минути. Ами, тук вече ще спра видеото. И очаквайте втори епизод точно след горе-долу седмица. Защото има и други игри, на които могат да се правят видеота. Между другото, ще направя една поредица, която ще се казва То сгладен ли е? Кому има? Нещо ми става, умирам. Не ме интересува. То плюс и ще умирам сега. Ще има поредица. Една секунда. Не знам. Ще има поредица, която ще се казва Суперски мобилни игри. Или суперски телефонни игри. Или суперски игри за вашия телефон. Кажете ми как да се казва. В смисъл, в тая поредица ще снимаме с другите приятелчета от Dem Games BG. Още, ще снимаме, ако намерим нещо готино за телефон, игра или приложение, което е много готино. И ако го намерим просто е така в интернет, както се мутаем, ще снимаме на него и просто ще покажем приложението и ще има много епизоди на тези игри, защото всеки ден излизат нови игри за телефони и много малко хора знаят за тях. И приятели, видеото стана 15 минути и чао! Nice.